Здравейте, това е Healthy Morning, сутрешното предаване по единствената здравна телевизия, Code Health. Благодаря, че отново избирате нашата компания. Следващият разговор ще бъде много интересен с госта ми в студиото. Това е госпожа Гергана Николова, която ще сподели за своята диагноза захарен диабет тип 1, лечението по пътя от България до Германия. От 2015 година тя и съпругът ти започват да разработват приложение за диабетици, което също ще ни представи днес в студиото. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварили. Благодаря за поканата. Благодаря, че сте при мен. Нека започнем с това, каква е ролята на ранната диагностика при диабет тип 1. Колко е важно да се хване на време за лечението, за живота след това с такава диагноза? Аз не мисля, че при диабет тип 1 има навреме. Най-често той просто ни връхлита и в рамките на няколко месеца, може да се случи в рамките на седмица, човек постепенно отпада, губи тегло, започва да уринира често, стига до кетоацидоза и попада в болница. Това е когато не е запознат с диабет тип 1. Разбира се, ако има елементарни познания, би могъл да не стигне до такова тежко състояние, защото често хората припадат по улиците и така разбират, че има диабет тип 1. При вас как се случи? При мен се случи, всъщност в рамките на около седмица загубих 5 кг, при положение, че ядях, много ми се ядеше сладко, исках да пия такива захарни напитки, една потребност имах да го правя. Започнах да уринирам по, може би, 10 пъти на нощ. Никога не съм изпитвала такава жажда през живота си и всъщност реших да премеря кръвната си захар с глюкомера, който баба ми имаше вкъщи, защото тя имаше диабет тип 2 старчески. Оказах се с кръвна захар 20, което за новооткрит диабетик е дори добра стойност. Отидах при личната си лекарка и тя съответно веднага ме изпрати в болница. И там ми казах, това е инсулин. През какви изследвания преминахте тогава? Какви бяха основните трудности по пътя към откриването на живота, който живеете днес? Всъщност, основната трудност, която изпитах, е да намеря достатъчно информация за това заболяване, за това как то може да се контролира, така че да позволи един напълно нормален живот на човек, който е в активна възраст, иска да работи, налага му се да има различни времена на хранене, иска да роди дете с диабет. Каквото се случва и на вас. Каквото се случи и на мен преди 5 години. Всичко това е възможно. Абсолютно възможно е, но това, което липсва, за жалост, е една така компактна програма за обучение за новодиагностицираните. Също така и чисто психологична подкрепа от специалист в този момент, защото тя е много важна. Няма ли достатъчно информация преди да се видим с вас, когато се подготвях за разговора в интернет, когато напиша захарен диабет тип 1, излиза страшно много информация, включително специализирани на пръв поглед сайтове, в които има много лесни стъпки, обяснени по различен начин как, какво да се консумира, кога да се яде. Достатъчно ли ви беше да разберете? На мен лично, като човек, който не се е сблъскал с тази диагноза, може би изглежда достатъчно, но вие ще ни кажете достатъчно ли всъщност? Да, има доста изписано за диабет, но във всеки човек в началото изникват редица въпроси. Човек в този момент е изключително стресиран. Първо той трябва да се справи с това да приеме диагнозата си. Факта, че ще е прикован към някаква терапия до края на дните си. Всички тези заплахи, които идват от всякъде. Диабет е страшна болест. С него трябва да ядеш по час. Трябва да се подеш не знам колко пъти на ден. Това е изключително стресиращо. И на този стрес, какъв е шансът ти без помощ ти в рамките на 3 месеца да се справиш с това да контролираш терапията ти? Почти нулев. Но ако има нещо, което да подпомогне, да канализира всичката тази информация, тя да бъде поднасяна стъпка по стъпка и успоредно с това човека да бъде подкрепен чисто морално, да му се дава
надежда, сила и увереност, че всъщност това не е краят на неговия живот, това просто е едно ново начало. Това е важното и това е, което аз видях и намерих по време на живота си в Германия. И всъщност мечтата ми е то да се случи и тук в малка България. Вие можете да направите паралел, защото живеете няколко години в Германия, където се консултирате с лекари, с специалисти. Какво ви направи впечатление там? Как протече лечението и консултацията с вас там? Ами, първо аз получих много разбиране. Работех основно с диабетен консултант, който е, това не е лекар, това не е ендокринолог, това е сестра, нека да го наречем, която е обучена и специализирана в това да обучава други хора по отношение на контрола на диабет. Има ли диабетни консултанти в България? Не съм чувала. Не съм чувала. Смисъл към фирмите, които предоставят, т.е. продават помпи, консумативи за диабет и така нататък. Доколкото знам, има такива диабетни консултанти, но те се занимават с това да обучават хората как да ползват помпа или сензор. Цялостна програма и диабетен консултант, при който да можеш да отидеш и да следи стойностите ти на ежедневна база, да ти дава съвети относно храненето, относно дозирането на инсулина при различни ситуации. Това нещо аз не намерих в България. Разбирам, че и тук нашите специалисти са изключително затруднени от бумащината, която за жалост съществува. И всъщност на тези хора не им остава време. Това е изключително много работа. Изключително много работа да консултираш един новооткрит диабетик или някой, който иска да се насочи към това да контролира диабета си. А кое отведе вас в Германия? Ами съдбата, бих казала аз. Получих предложение за работа в Германия в момент, в който аз придружавах сина си, току-що отключил диабет и настанен в болница в Северна Ирландия, където учеше по това време. Той беше на 13 години, аз бях отключила диабет едва година по-рано и все още не се справях с себе си и имах предизвикателството да помогна на детето си. Тогава си казах, благодаря на Господа, че аз имам това заболяване, за да мога да разбера през какво ще мине той. Отказа от това да си поставяш инсулин. Мисълта, че може би можеш по някакъв начин да го избегнеш. Целият този стрес аз го бях минала и успях да подкрепя сина си. Но всъщност там и разбрах, че има начин, има друг начин, освен това да взимаш точно определени единици инсулин сутрин, обед и вечер. И някак си да си нагласиш храната по тези единици инсулин. Има друг начин. И точно в този момент, разбирайки, че има друг начин, аз получих предложение за работа в Германия, което дори не се замислих. Аз просто тръгнах натам. Не ме интересуваше какво ще работя, дали ще ми хареса. Аз просто трябваше да намеря информацията, която ми трябваше. И да се науча да живея свободно с диабет. На колко години вашият син отключи това заболяване? На 13 години беше тогава. Казват, че за диабет тип 1, доколкото знам, няма генетична предразположеност. Така ли е наистина, след като и вие и синът ви имате? Според изследванията, които четох преди 9 години, да речем, има, ако не се лъжа, 0,3% наследственост при момчетата и 0,6% при момичетата или обратното. Сега не мога да ви кажа каква е точната цифра. Да, твърди се, че диабет тип 2 е наследствения диабет. Но все по-често аз се свързвам с хора, семейства, пострадали от диабет тип 1
цели семейства в рамките на няколко години буквално пламват от диабет. Но то е световно явление. Според статистиката на Световната диабетна организация до 2040 година всеки пети човек в света ще бъде диабетик. И при тази заплаха да стоим и да не направим нищо и да оставим хората да се лутат, редно ли е? Не, не е редно. Затова бихте ли ни разказали за приложението, което изработвате или по-скоро вие ще ни кажете завършено ли е или е в процес на доусъвършенстване заедно със своя съпруг. Започвате да работите по този проект през 2015 година, но ми споделихте, че едва преди година-две вие самата започвате да го използвате. Може и да го покажем на зрителите, за да видят какво точно представлява. Да, разбира се, с най-голямо удоволствие. Приложението далеч не е развито и далеч не оправдава крайната цел или моята мечта, идея. Всъщност, да, ние се опитахме още 2015 година да го развием, дори да намерим някакво спонсорство от някъде, за да можем да си позволим да го направим, но тогава ни липсваше и на мен опита, който по-късно натрупах като диабетик и на съпругът ми в специално разработването на приложение. Когато миналата година го помолих отново да се заеме с това приложение, то аз нямах наистина идеята да го популяризирам. Това се случи само. Имах идеята да го ползвам, тъй като бях уморена от терапията с помпа и исках да си почина. Тоест, това приложение ми позволява аз да живея така гъвкавия живот, който една помпа би ми дала, като в него имам всички коефициенти, които са въведени в болус калкулатора на помпата и приложението ми позволява аз да във всеки един момент от денонощието да знам на база на това колко въглехидрати съм приела, колко инсулин трябва да инжектирам. Като казвате помпа, имате предвид тази помпа, която отпуска инсулин в определени интервали по определено количество. Точно и така. И която трябва да се носи постоянно. Да, тя се носи 24/7. Има различни модели помпи. Слава Богу, в последните години те навлязаха в България и се отпускат от здравна каса. Тоест, все повече хора имат достъп до тази терапия и това е чудесно. В България съществува и другия проблем, че повечето производители на такива неща не са изобщо заинтересовани от малкия пазар. И е проблем дори да ги поканим да си продават стоките тук. Но това е, малки или не, ние трябва да се справим по някакъв начин. И това приложение може да... То съдържа всички коефициенти, които на вас са ви необходими, за да знаете колко инсулин и през колко часа трябва да си поставяте, за да бъде той в норми. Да, то ми помага да следи кръвната си захар, да... Както и хранителния си режим. И хранителния си режим, да. И по този начин той може да бъде по-гъвкав. Тоест, аз нямам фиксирани дози за храна в 8, 12 и 6 часа вечерта. Аз мога да се храня когато пожелая и знам колко инсулин в това време, когато аз съм решила да се храня, в това време на денонощието, знае колко инсулин ми е нужен на мен. Защото имам коефициенти за различните часове на денонощието. Тук може би е редно да кажа, че освен че са индивидуални нуждите от инсулин на всеки човек, те се променят в зависимост от режима ни на живот и са различни в различните часове на денонощието за всеки човек. Примерно сутрин имате нужда от повече инсулин, на обяд по-малко, между сутринта и обяда ще бъде някаква средна стойност и всичко това не може да се нагласи и да ни позволи ние по-лесничко да изчислим колко инсулин трябва да си сложим на база на храната, която искаме да изядем. Не да съм принудена да изям точно 30 грама въглехидрат, защото такава доза инсулин ми е поставена
или ми е препоръчана от лекуващия наистина ми лекар. Наистина говорим за свобода, защото аз бях много изненадана, когато ми показахте предварително това приложение. Видях, че сте се хранили през нощта, например, към 11-12, което да. За мен беше изненадващо в режима, който се предполага, че трябва да имате. Нека покажем на зрителите как точно работи приложението. Накратко, разбира се, защото да. Предполагам, че има много неща, които да се кажат за него. Да, ами то е и много кратичко в момента приложението. Неговата цел всъщност се надявам да се разрасне. Всъщност в приложението, за да можете да го ползвате, трябва да се попълни една секция, която се нарича, нарекли сме профил и терапия. Съвсем малка е личната информация там, колкото да защитим личните данни. Име, имейл и парола. В момента приложението е само за диабет тип 1, защото там е моята експертиза. Аз нямам експертиза да дам изискванията за приложението за други типове диабет, макар че то може да се използва. В този смисъл, ако медик се заеме с даването на тези изисквания, ние бихме могли да ги разработим. Това, което е важно, описват се вида на инсулин, коефициентите за корекция на кръвна захар, когато тя е висока, съответно коефициентите за инсулин за хранене. Ето тук са цел на кръвната захар, т.е. към каква кръвна захар се стремим. Всичко това са коефициенти и стойности, които са ни необходими, за да калкулираме ние инсулина, който е необходим. Как става самата калкулация? Това е дневника. От плюсчето се отваря един прозорец, в който може да се запише кръвната захар. Аз сега ще я измеря. Измерите кръвната захар в ефир. Да, всъщност то става с леко обождане, доколкото знам. Да, може да се случи и със сензор. Аз в момента не нося сензор. Амбицията ни е по-нататък да успеем да свържем глюкомерите и сензорите, които ползват диабетиците с самото приложение, така че при самото измерване да не се налага да вкарвате кръвната си захар. Много кръв ли има? Ръчно. Ето това да, е кръвта, на къде да насоча. Капчица кръв е необходима. Кръв, да. Тя се поставя съответно на глюкомера. Имате ли нужда от памуче, салфетка? Така, кръвната ми захар е доста висока, това е нормално. Аз в момента се притеснявам пред камера и съм хапнала преди малко. Аз съм в мерните единици, които наследих от Германия, тъй като там съм обучавана, но лесно ги превръщам в системата, която се ползва в България. Значи в момента кръвната ми захар е 208 милиграм за децилитър, което е около 10-11 милимол за децилитър. По нашите стандарти. По нашите стандарти. А колко трябва да е? Препоръчително е кръвната захар да бъде между 4 и 8, като се допуска да бъде от 3 до 10. Значи доста висока. Доста висока е, но това се случва на всеки диабетик. Въпросът е, че аз в момента мога да коригирам кръвната си захар, макар че не би го направила в момента, защото не са изминали 4-те часа, в които инсулина ми действа, т.е. моята кръвна захар ще продължи да пада. Тъй като имаме малко време, да. Кажете ни само какво трябва да въведете, защото предполагам, така. Че няма как да проследим всичко. Ами, значи, въвеждам кръвната си захар. Не знам дали да, вижда това се. Нещо вижда се вижда. Въвеждам кръвната си захар. На база на данните, които съществуват в профила ми, се изчислява корекция. Впоследствие, ако се храня, мога да въведа... Тук имаме някаква база данни с храни. Аз, примерно, съм хапнала мюсли на закуска. Мога да избера какво мюсли съм приела, колко грама от него, примерно 30 грама. Добавям го, мога да добавя и още продукти, ако се наложи. Към калкулатора изчислява ми се инсулин за хранене и общата доза инсулин. Като аз мога да променя дозата, която ще инжектирам,
примерно да я намаля с единица, ако знам, че някакъв фактор ще подейства на кръвната ми захар, примерно имам интензивно движение или все още действащ инсулин, мога да добавя някаква забележка и да запазя този запис, така че лекуващия ми лекар да има поглед върху това как моите захари се движат с настоящата терапия и съответно да ми предложи промени. Това е много полезно, защото тук са реалните стойности от нашия реален житейски режим. Вие бихте искали това приложение да бъде достъпно за лекарите, които също така могат да бъдат, разбира се, до своите пациенти през цялото време, когато имат достъп до техните ежедневни данни. Точно как така се нарича приложението? OKDApp се нарича и е налично в момента за Android. Може да бъде намерено. Имаме и група във Facebook. Готова съм да помогна на всеки, който иска да го ползва, да направи първоначалните си настройки. А има ли интерес от лекари до момента? Не. До момента лекари не са се свързали с мен. Приканвам всеки лекар, който има интерес да се свържи с нас. Ние сме отворени и наистина бихме искали с общи усилия да направим една стройна и хубава програма, да ги подкрепим технологично, да облегчим тяхната работа. Освен лекари, кой друг би могъл да използва това приложение? Ами хора, които се занимават или специалисти с метаболитни проблеми, диабетни консултанти, които искат да се развиват в тази посока. Аз пак казах, примерно, една сестра, която може да защити, да специализира като диабетен консултант и да предоставя дори платени консултации през това приложение. Защо не? Аз разбирам, че труда на тези хора струва пари. Нека да получат парите си през това приложение, но то наистина да има реална полза за крайния потребител, за пациента. Много ви благодаря за това, че ни гостувахте. Пред вас няма как да ни остане време за всичко, но видяхме всичко, което е необходимо на един диабетик и което той има в чантичката си и носи постоянно. Само да кажем, това са писалки ли се наричат, да, с които всъщност се поставя, да, това необходимата е доза инсулин? 24-часови инсулин, базален инсулин, той е изключително важен, поставя се веднъж през денонощието. Има и други видове базални инсулини, този е, който аз ползвам. Той е изключително важен. Ние имаме и секция за описването на неговото влияние в апа. А това е така наречения бърз или болусен инсулин, който се поставя при хранене и с който се правят корекции. Неговото действие е по-кратичко, но по-бързо. Освен това, винаги имаме такива бомбончета или кока-кола, защото никой диабетик не е застрахован от хипогликемия. Много ви благодаря за това гостуване и за полезната информация и се надявам наистина приложението да ни чуят колкото се може повече хора и да стигне до много такива, които се нуждаят от него. Много ви благодаря за тази покана, за подкрепата. Желая и на вас, и на зрителите ви да бъдат здрави. Благодаря. Гергана Николова беше мой гост в тази част на предаването. След секунди продължаваме. Останете с нас. Хелти Морнинг продължава. Преди Великден Българската агенция по безопасност на храните започна проверки на обекти за производство и търговия с храни, пакетиращи центрове за яйца, складове за търговия на едро с храни, заведения за обществено хранене и търговски обекти за търговия на дребно, пазари и борси. Има ли установени нарушения до момента и какво предстои? Ще разговарям в следващите минути с госпожа Александрина Борисова, началник отдел дирекция контрол на храните в Българската агенция по безопасност на храните. Тя е на скайплинията ни. Здравейте! Здравейте на вас, нашите зрители. Нека да кажем, кои продукти въобще, какво е в фокуса на вниманието на агенцията в тези проверки, които са преди Великден и Гергьовден, те са ежегодни? В фокуса на засиления официален контрол, който се извършва от страна на инспекторите от Българска агенция по безопасност на храните, са всички храни, които имат повишено потребление предвид предстоящите празници. Това, разбира се, агнешкото месо, яйцата, които се предлагат на пазара, пресните зеленчуци, козунаците, боите за яйца и всичко, което по традиция българина слага на трапезата си по време на великденските празници и по време на Гергьовден.
Откривате ли нарушения при хранителните продукти, предлагани до момента в мрежата? Към настоящия момент няма установени несъответствия, които да представляват опасност за здравето на потребителите. Информацията се подава от колегите от областните дирекции към Централно управление регулярно и всички ще бъдат информирани своевременно за резултатите ежеседмично. Към настоящия момент няма констатирани несъответствия, които, отново повтарям, да бъдат проблем за здравето на потребителите. Нека сега да бъдем максимално в услуга на потребителите. Какво точно трябва да следят, когато си купуват? Съответно, агнешко месо, козунаци, яйца, вие казахте. Също така, това са най-търсените продукти в това време на годината. За какво точно трябва да се следи? Най-вече произход, маркировка, годност? На първо място винаги призоваваме потребителите да купуват храната, която слагат на своята трапеза от обекти, които са регламентирани, които подлежат на официален контрол. Визирам всички търговски обекти, които са регистрирани по закона за храните и които предлагат легално своите храни. Би било опасност и би било така потенциално създаваща опасност, разбира се, това да се закупуват храни от нерегламентирани търговци, от различни частни домове и от така модерното в последно време онлайн пространство. Не твърдя, че всички тези храни са опасни, но призоваваме потребителите да осигуряват храната си основно и преди всичко от обектите, които са регистрирани и които се контролират от нас като агенция по храните. Разбира се, за всички сигнали и някакви съмнения, които имат потребителите, Българската агенция по безопасност на храните осигурила служители по време на всички почивни и празнични дни, с оглед на това да се реагира без излишна забава на всички подадени сигнали от потребителите. Ако започнем да редим сега подред празничната трапеза за Великден и поставим първо любимия козунак, какви са възможностите, предполагам много по-малки, отколкото при другите продукти, за нарушения, за опасности от некачествен продукт? Опасностите, които биха могли да възникнат, ако започнем, както казахте и вие, от козунака, разбира се, са от различно естество. Преди всичко следва козунаците, които се купуват, да се обръща внимание на етикетите, които придружават козунаците, в случая, както и вие казахте. Важно е продуктите, които купуваме предварително опаковани, да бъдат етикетирани съгласно изискването на законодателството, т.е. да съдържат върху опаковките си информация за съставките, от които е произведен козунак, производителя, кой е на този козунак, да е ясен срока му на трайност, да е посочен и ясно обозначен за потребителя, за да може всеки, който купува, да бъде информиран за съставките, които са вложени в козунаците, в случая коментираме. За продуктите, които се закупуват от различни хлебопекарни, няма да очакваме да бъдат опаковани, т.е. да бъдат предварително етикетирани с всичката тази информация, която споменах, но върху тях или в близост до тях и при запитване от потребителя трябва да бъдат обозначени алергените, които биха могли да предизвикат неприятни последствия в потребители, които имат различни алергични заболявания. Това е по отношение на козунаците. Трябва да са обозначени всички вложени съставки, в това число и различните добавки в храните с тяхното, с техния Е-номер или наименование. Зависи дали има вложена захар, дали има вложен подсладител, различни отцветители. Различният, т.е. единственият отцветител, който е разрешен, е бета-каротин, който може да се влага в козунака. Така че българският потребител има възможност да избира от голямо количество печива под формата на козунаци, които се предлагат в търговската мрежа, както вече споменах, предварително опаковани или закупувани от различни хлебопекарни. За да си купим пресен козунак, най-добре от хлебопекарни ли да го закупим? Не бих могла да твърдя това. Всеки прави своя избор като потребител. Някой би могъл да опровергае както мен, така и вас, че най-добрият козунак е да си го приготвим сами вкъщи. Така че всеки прави своя избор, който трябва да бъде информиран и нашата роля като контролен орган е именно това. Предлаганите на пазара козунаци да бъдат произведени и етикетирани съгласно изискването на законодателството, така че да бъдат безопасни за последваща консумация. Освен алергиите, за които вече споменахте, могат ли козунаците да крият и някакви други рискове за здравето, колкото и минимални да сте? В случай, че има вложени неразрешени съставки, като различни видове
консерванти или различни видове отцветители, които са недопустими, бихме могли да говорим за някаква потенциална опасност, която сама по себе си не е нещо сериозно, но отново твърдя и повтарям, че нашата роля като контролен компетентен орган, осъществяващ към настоящия момент засилен контрол, е именно тази. В случай на установяване на някакво несъответствие, криещо риска за потребителите, веднага уведомяваме обществеността, така че да не се стига до неблагоприятни резултати за потребителите. По отношение на агнешкото месо, за какво трябва да се следи? По отношение на агнешкото месо следва да бъдат информирани вашите зрители за това, че за поредна година с оглед от една страна улесняване на потребителите, от друга страна стимулиране, разбира се, на българските фермери и на консумацията на месо, което е добито от български агнета, отново на пазара ще могат да се ориентират по цвета на печата. Това е здравната маркировка, която се поставя от ветеринарните лекари в кланицата по време на извършвания от тях месопреглед на добитото месо. Тогава, когато този печат, този овален печат с номера на кланицата е в син цвят, потребителите трябва да знаят, че агнетата са български, т.е. те са отглеждани в България, заклани български кланици, маркирани с печат с син цвят. Тогава, когато този печат е червен, не означава, че месото е с по-малко качество или по някакъв начин лошо. Това далеч не трябва да е така и не е така, защото това следва да даде информация на потребителя, че агнетата не са отглеждани в България, не са с български произход, но отново са заклани в български кланици, отново са безопасни за консумация и поставяйки печат върху тях, официалният ветеринарен лекар гарантира, че консумирайки месото, то е безопасно. Затова трябва да се информира на потребителите. Освен това, трябва да търсят информация за страната на произход, която трябва да бъде обявена върху опаковката на агнешкото месо тогава, когато то е предварително опаковано или когато се купува без да има предварителна опаковка. Тази информация трябва да е упомената на витрината, където се предлага съответното месо. Разбира се, трябва да следят за неговия цвят, той да е приятно розов, да е повърхността да е засъхнала на месото, да не е лигава и такава с неприятна миризма да се отделя от повърхността на агнешкото месо. Всичко това говори, ако е налично, разбира се, че има някакъв проблем с месото и следва то да не бъде консумирано и да се потърси съдействие, да се подаде сигнал към нас, към колегите, които ще извършат проверка в търговския обект. Бих искала да призова вашите зрители, ако се случи така, че е необходимо да подадат сигнал към Българската агенция по безопасност на храните за някоя от храната, която са закупили за своята трапеза, независимо дали е Великден, Гергьовден или един делничен ден, да бъдат максимално изчерпателни с информацията, която подават към нас, т.е. обекта, откъде са закупили храната, вида на храната, кога е закупена, по възможност информацията на етикета да е запазена, за да можем ние да извършим една бърза, адекватна и качествена проверка, така че да има резултати, които да предотвратят разпространението на некачествени и опасни храни на пазара. Могат ли купувачите да се заблудят, че вместо прясно купуват размразено месо? Информацията за потребителите до такава степен е развита в законодателството и трябва да бъде прилагана от бизнес операторите, а съответно и ние да я контролираме, че в случай, че на пазара се предлага месо, което е било замразено и след това размразено, т.е. предлага се като размразено, това трябва да бъде посочено върху етикета на съответната храна, трябва да е посочено размразено агнешко месо, за да е ясно, че потребителя купува вече веднъж замразен продукт и след това размразен. Това се допуска от законодателството, но трябва да бъде посочено върху етикета на агнешкото месо в случая. Откъде да се купуват яйца, за да сме сигурни, че са пресни? Каква маркировка трябва да се търси на тях? Яйцата отново, като всички храни, които споменах до тук и всички, разбира се, храни, които консумираме, следва да се закупуват от търговски обекти, които са регламентирани от улични търговци, такива продавачи, които се намират на улицата или по различни места по пътя или разни къщи и всички други такива нерегламентирани обекти. Следва отговорността и тя е отговорността на този, който закупува яйцата от такъв вид обект, защото той за себе си е взел това решение да се снабди по този начин с продукта. Това, което трябва да се търси от потребителите, закупувайки яйца
от магазинната мрежа е всяко едно яйце да бъде маркирано с кода на производителя. Това е един многоцифрен код, който съдържа информация. Първите две цифри са за начина на отглеждане на кокошките. След това има символите на държавата на произход на яйцата. В случая, ако има BG, означава, че яйцата са добити в българска ферма. Може да има и други букви, разбира се, които показват произхода на яйцата от други държави, членки на Европейския съюз. И след тези две букви е номера на животновъдният обект, в който се отглеждат кокошките носачки. Освен това, върху опаковките, в които са пакетирани яйцата, следва да е посочен номера на пакетиращия център, в който са пакетирани яйцата, и така също да е посочен и срока на трайност на яйцата, който е 28 дни след датата на снасене. Всичко това се съдържа върху опаковката на яйцата, които се предлагат в търговската мрежа. Това е част и от контрола, който ние извършваме по време на проверките ни в тях. Разбира се, хората трябва и да следят за това яйцата. За Великден обаче ще бъдат и боядисани. Можем ли да сме сигурни, че всички бои в момента в магазинната мрежа са безвредни за здравето ни? Да, всички бои, които се използват към настоящия момент за боядисване на яйца, се произвеждат в обекти, които са регистрирани от Българската агенция по безопасност на храните, подлежат на регулярен контрол, разбира се, извършва се такъв и в търговската мрежа. Допустими за влагане в боите за яйца са различни от светители, които са, се допускат от законодателството за влагане в храни и са изключително безопасни, категорично безопасни за здравето на потребителя. През последните години се оказва, че на пазара така доста се реализират и яйца, които са предварително сварени и боядисани. На тях също се извършва обичайния официален контрол, те също подлежат на контрол. Върху тях трябва да е посочено, че това са сварени боядисани яйца. Трябва да е посочен и оцветителя, който е използван като съответно боята, която да придаде цвета на яйцето. Всичко това е една готова за консумация храна, т.е. боядисаните сварени яйца, закупени от търговската мрежа и подлежат на контрол, съдържат всичката информация, която е необходима за потребителя, включително и срок на годност, във време, показващ времето, за което могат да бъдат потребявани. Госпожо Борисова, освен цялата актуална информация, за която ви благодаря преди Великден и Гергьовден, можете ли да ни кажете дали агенцията продължава и проверките, свързани с разпространението на COVID-19 и с спазването на противоепидемичните мерки? Да, агенцията продължава своите проверки по отношение спазване на противоепидемичните мерки с цел ограничаване разпространението на COVID-19 в рамките на своята компетентност. Тези проверки са наред с всички останали, проверявайки в търговските обекти храните, които се предлагат, колегите проверяват и спазването на противоепидемичните мерки от страна на персонала, който обслужва гражданите. Продължаваме да изпълняваме своята роля в така важната обстановка, в която се намираме с оглед ограничаване разпространението на коронавируса. Можете ли да ни кажете дали има затворени обекти? Затварянето на обекти за неспазване на противоепидемични мерки се извършва от колегите от регионалните здравни инспекции. Те са хората, които са компетентни по прилагането на рестриктивните мерки спрямо потребителите, спрямо гражданите, които се намират в обектите. Ние оказваме своята помощ и така изпълняваме задълженията си в рамките на своите компетенции и затваряме обекти тогава, когато не съответстват на изискванията на законодателство в областта на храните и тогава, когато считаме, че нарушението, което сме установили, би било опасно за потребителите. Има ли такива затворени обекти вече? Вече. Винаги има такива затворени обекти. Ежеседмично имаме обекти, които са затворени, например за лоша хигиена или за такива, които не са регистрирани по реда на закона за храните или по някаква друга причина са разширили обхвата на дейност. За изминалата седмица, от началото на годината, тук ми подсказват колегите, защото цифрите не са пред мен в момента, имаме 9 такива. Обекта. Добре, благодаря ви за тази
Наистина актуална информация. Нека да кажем накрая, кой е горещият телефонен номер, на който всички потребители, които са открили нарушения, могат да звънят? 700-122-99 е горещият телефон на Българска агенция по безопасност на храните. 0700-122-99, като гражданите могат да подават своите сигнали на сайта на агенцията и съответно на телефоните на съответните областни дирекции по безопасност на храните или на по какъвто и друг начин биха могли да се свържат с инспекторите. Има достатъчно възможности и гражданите са доста активни, обаждат се дори и при нас в Централно управление, подават своите сигнали, ние съответно ги предаваме на колегите, извършват се проверки. Смея да твърдя, че са информирани потребителите за това по какъв начин могат да ни сигнализират за евентуално опасности с храните на пазара. Много ви благодаря за участието ви в Healthy Morning. Александрина Борисова от Българската агенция за безопасност на храните беше на скайп линията ни с полезна информация за всички вас. Това е финалът на предаването за днес. Останете с програмата на Code Health. Довиждане!